Трябва да знаеш преди да излезеш на светофар. Първо, че си в центъра на трафика. Това не е най-безопасното място. Има коли минаващи на червено доста често. Има мотористи, има бърза помощ, има полиция. Да, има много фактори и трябва да си на щрек през цялото време, защото си насред пътя.